2024 година. Много от тях са си осигурили квоти за Олимпийските игри в Париж и ще пропуснат шампионата в Доха, световното първенство през месец февруари. Те, разбира се, имат и най-много златни медали в отопени. Цели 4 на Абиуд, Меди Харис, Бенджамин Праут и на мъжката щафета на Великобритания на 4x50 свободен стил. Ще спечели ли точно Великобритания пето злато, ще разберем в първия финал за вечерта, защото в него с най-бързото време е точно един британец, Дънкан Скот, а дисциплината е 200 метра съчетано плуване за мъже. Все си мислих, че единствената пречка на Дънкан Скот пред златния медал е Томас Чекон, но той бе дисквалифициран вчера и няма да видим тази ужесточена битка, която така се очакваше. Томас Чекон бе европейски вице-шампион на последния европейски шампионат на малък басейн в Казан, но ето, че сега бе дисквалифициран, няма да може да плува тук. Иначе Вадим Науменко с ново лично постижение влиза в 8-ми коридор с 1:56.12. На 200 от личното си Балаш Холо от Унгария в другия крайен коридор, първия на 55.60. Рони Бранкаар, 21 годишният финландец в 7-ми коридор с ново лично 1:55.22. Един от двамата британци в този финал, Джо Личфилд, 1:54.09. Той има плувания в рамките на 1:53, така че ще опита отново да влезе в тези граници и да направи по-добро лично време. Андреас Везайос, европейският шампион от Казан 21-а, 29 годишният бивш възпитаник на университета в Северна Каролина с 1:53.68 с четвърто време в финала. Специалиста на кроловите дисциплини, литовецът Данас Равсис с трето време в този финал и в трети коридор, 1:53.53. Алберто Рацети с 1:53.31, бронзовият медалист от Казан 21-а, с второто най-бързо време в финала. В пети коридор е единственият италиански представител при липсата на Чекон. И олимпийският вице-шампион в дисциплината, разбира се, говорейки за голям басейн, победен в Токио само от Шун Уан, китаеца, който взе златния медал тогава. Но на европейската сцена Шун го няма. Напълно логично защо. И Дънкан Скот доминира с най-доброто време в този финал, 1:51.90 за представителя на Великобритания, който демонстрира колебания още в щафетите в първия ден на страната, но сега явно е добре подготвен за тази индивидуална дисциплина, в която се стреми само единствено към златния медал. Дънкан Скот с най-доброто време в четвърти коридор. Ние споменахме за липсата на Томас Чекон. Обаче да не забравяме, че все пак Андреас Везайос ще плува в този финал, а той е единственият от тези 8 финалиста, който има слизане под минута и 51 секунди. Да, неговият европейски рекорд и рекорд на европейските шампионати е 50.85 в рамките на 1:50 плува през 2019 в Глазгоу. Така че компанията е наистина елитна в този първи финал за вечерта. Приятно гледане, уважаеми зрители! Сесията, съдържаща общо 13 дисциплини и 7 финала в себе си, започва сега с финала на 200 съчетано за мъже. Дънкан Скот и Алберто Рацети с най-добрите времена. Знаете добре, първият стил е Butterfly, след това гръб, третият стил е бруста и се завършва с скрол. На всеки 50 метра се сменя стила. Знаете, че имаше проблем при плуването на Диана Петкова на една подобна съчетана щафета, една подобна съчетана дисциплина по-рано в надпреварата. Журито следи много внимателно действията на състезателите при смяната на стиловете. След първите 50 метра води Скот с 23.90 на първите две дължини. След гърба поведе Алберто Рацети, но Скот има много силна финална част. Винаги го е мъчил бруста, третия стил, но да видим как ще е сега.
близо до европейския рекорд на Андрея Звезайлс плуват. Европейският шампион е трети в момента. Освен ако някой не му вземе някаква супер голяма предина, точно тук на бруста, не мисля, че някой ще може да успори неговото претендиране за първо място. Но вижте какъв бруст прави и Дънкан Скот подобрива значително и тази фаза от надпреварата. Страхотен бруст на Дънкан Скот повежда и е с над половин секунда преднина пред втория Алберто Рацети. Под европейския рекорд на Андреа Звезайлс плува. След като обърне, ще влязат и последните две дължини на любимия на Скот Кроу. Дали няма да видим нов европейски рекорд? 20 стотни под европейския рекорд, който е 1.50.85 от Глазго 2019. Влезе Кроу, където Дънкан Скот е най-силен. Линията се отдалечава. Рацети втори. Европейският шампион Везайос опитва да се пребори с италянеца, вероятно за сребърния медал. Трудно някой ще оспори първото място на Дънкан Скот и той ще стане европейски шампион, но може ли да щупи европейския рекорд в дисциплината? Близо е. Пипа стената. 1.50.98. Много близо, но в крайна сметка европейският рекорд на Везайос остава в негово притежание, макар че гръкът не се качва на подиума заради суперсилния крол на Данас Рапсис, който завършва трети. Втория Рацети. Втория европеец, който успява да слезе под границата минута 51. Страхотно плуване на Дънкан Скот бе много близо до ново върхово постижение на Европа в малък басейн в тази дисциплина. Много силен бруст. Много силен бруст. Видя се накрая, че му натежава. След последното обръщане той успя, поне това, което виждаме на екран, да направи само един делфинов удар и после се опита просто да разгърне плуването си. Явно умората вече е наделяла и точно това не му достигна да успее да направи този европейски рекорд. Предишното лично постижение на Дънкан Скот преди този финал бе в рамките на 1.50.